Премиерът Бойко Борисов се възмути на въпрос на македонски журналист. На форума Балканите в глобализирания свят представител на Нова македонска медия попита министър-председателя дали България стои на пътя на Македония към евроинтеграция и защо страната ни се меси в спора за името Македония между Гърция и Република Македония. Ние не се мешаме в никой спор. Ние се мешаме само когато слагате хитлеристко знаме и правите такива филми. Тогава се мешаме. България никога не е имала на знамето си пречупен кръст. България никога не е правила нещо срещу Македония. Ние първи ви признахме, ние сме ви били винаги подкрепа, работихме да ви паднат визите и сега изведнъж какво? Хитлеристки филм за България. И до този момент ние си мълчим. В кое се мешаме? В цар Самуил ли се мешаме? Кирил и Методий ли се мешаме? В кое се мешаме? Като гоните нашите посланници от паметниците ли се мешаме? Не се мешаме никъде. Ние искаме да сме братя, да се уважаваме и да се почитаме. И аз не знам защо вместо да гледате европейската си интеграция, непрекъснато се задават такива въпроси.